А никой тебе не бива. Сваки свеко има, значи от мой другара има сваки свеко. Елай, Боя, наистина има свеко няма. Не мога да мисли да няма. А защото? Не дай Боже да седя си нещо. Знаеш, аз би урадил. Да. Ти си една жена. Он би нож да било лако. Не възпитана си жена.